след секунди. Европейската вакцина срещу коронавирус за сега се отлага. Спряха на финална фаза. Защо? Това по света. А у нас 50 годишен с коронавирус ще трябва да плати 10 000 лева за нарушаване на карантината. Ето и още започваме. Премиерът Борисов за протестите и исканията за оставка. Мафията в момента иска да свали правителството. И това ми дава основание да считам, че не трябва да се да остане. СДВР обясни как ще охранява протеста утре. 9 септември в Народното събрание. 3 декларации и отново депутати демонстративно излизат от залата. Ще има ли увеличение на минималната работна заплата от до година? Правителството планира повишение с 40 лева. Според работодатели обаче, сега не е моментът. Темата засяга 450 000 души. Пожар унищожи най-големия бежански лагер на остров Лесбос в Гърция. Добър вечер, аз съм Филипа Иванова. Аз съм Спас Кьосеф. В този момент българското чудо на женския тенис Цветана Пиронкова играе срещу легендата Серина Уилямс в четвърт финала на US Open Нью Йорк. Триумф за пловдивчанката в световния тенис след 3-годишно прекъсване заради майчинство. Ще разкажем за подготовката и след малко и също какво най-важното в днешния матч. Но преди това отиваме в Пловдив, където целият град е притаил дъх. Там е Мария Павлова. Добър вечер. Добър вечер на всички. Включваме се от тенис кортове Локомотив Пловдив, където от тук е тръгнал професионалният път на Цвети Пиронкова. Тук е изключително емоционално. Близки приятели и симпатизанти и хора, които обожават наистина Цвети Пиронкова тук в Пловдив, са дошли да гледат, както виждате, емоциите, да гледат на живо нейния наистина труден двобой срещу Серена Уилямс. Двобой, който наистина самия успех, че тя е стигнала до тук, до тази фаза на първенството. Това е от изключителна важност. Резултата до този момент е 5 на 4. Тук сред всички приятели на Цвети беше и нашият голям гимнастик Данчо Йовчев, както и нейни приятели. Ето вижте какво споделиха те. Всички нас, виждате колко хора са тук, желанието е да победи. Това са хубави емоции. Виждате, че освен, че спорта в момента, нали, е в някакво затишие, тези неща са изключително положителни, така че Цвети е нашия фаворит и да падне, ние пак си я обичаме, но желанието ни е да победи. Очакванията е Цвети, защо дойдохте тук да гледате и какво е настроението? Еми, да я подкрепим, очакваме успех, да продължи напред и сме с нея. Искаме да ви пожелаем успех и се надяваме, че днес излиза за победа и всички вярваме в нея. До този момент резултатът се развива блестящо за Цвети Пиронкова. Аз съм сигурна, че тя ще покаже това, на което е способна. Повярвайте, наистина тя може да продължи да пише историята в световния тенис. И така оставаме тук да следим до края развоя на този наистина драматичен двубой. Благодаря ти, Мария. Голямото завръщане на Пиронкова впечатли не само медиите и феновете на тениса, а цялата спортна общност. Според експерти, българската ракета разполага с арсенал от удари и има своите шансове срещу Серина Уилямс. След 3-годишно отсъствие, Пиронкова отново се завръща триумфално на корта. Българската тенисистка успя да опроверга очакванията на мнозина, че кариерата я приключила след периода на майчинство. Всяко прекъсване и излизане от някаква генерална подготовка линия е супер трудно и затова заслужава адмирации. За пръв път в турнирите от големия шлем в четвъртфиналите има 3 състезателки, които са майки – Пиронкова, Уилямс и Виктория Заренка. Даже Корней казва, че може би ключа е в майчинството, а не в бекхенда. Завръщането на Пиронкова приковава вниманието и на медиите отвъд океана. Невероятно, фантастично. Това са само част от суперлативите, които получава българската ракета. Цветана показва една невероятна стабилност, едно непрекъснато израстване. Тя доказва, че може да победи всяка една от световните топ 10-20 в света.
Според експерти, Пиронкова отваря нова страница в кариерата си в един от най-необичайните сезони в тениса, белязан от COVID-19. Спирането на турнирите и решението на някои от най-добрите състезатели да пропуснат US Open отварят възможност, която родната ни тенисистка превръща в своя успех. Тя винаги е искала да докаже, че може, че знае как да победи. И надявам се и тази вечер да направи едно малко чудо. Феновете се надяват тази вечер Пиронкова да надиграе носителката на 23 титли от големия шлем Серина Уилямс и няколко дни преди 33-я си рожден ден да намери място в полуфиналите. Спортният редактор Стефан Георгиев е при нас с коментар за историческия матч. Здравей, Стефане! Следиш матча, какво ти прави впечатление, за какво трябва да внимава Пиронкова срещу Уилямс и от кога се познават двете на корт? Добър вечер. Първо трябва да кажа това, което Мария пропусна преди малко да спомене, че първият сет приключи с успех за българката. 6-4 за Цветана Пиронкова, така че всичко върви по план за нея. Изключително впечатляващо, изключително въодушевяващо е това, което прави Цветана Пиронкова по кортовете в Ню Йорк, защото след 3 годишно прекъсване това си е изключително голяма бездна в нейната пауза, в нейното представяне. Но ето, че сега, след 10 години, тя отново стига до четвърт финал и има шанс да стигне до полуфинал в турнири от шлема, след като през 2016 за последно беше на Ролан Гарос на четвърт финален сблъсък с Серина Уилямс. Обаче, ако погледнем към другата голяма звезда на тениса, а именно Уилямс, тя надали има нужда от представяне. 23-ти, както чухте от големия шлем, 6 от Ню Йорк, от кортовете на Флашинг Медълс, 7 от Уимбълдън, 7 от откритото първенство на Австралия. Така че Серина Уилямс е едно впечатляващо име и въобще най-голямата легенда на женския тенис. Двете са играли общо 4 пъти до тук, като и 4-те победи са в сметката на Серина Уилямс, за последно през 2015, а за последно през 2007 пък играха в матч от големия шлем, именно на Ролан Гарос. Тогава победа за Серина Уилямс с 2-1 сета. Надяваме се, че тази вечер развоят ще бъде малко по-различен и доста по-приятен за нас. Стискаме палци. Стефане, успех за Цвети след дълго прекъсване в майчинство. Колко често виждаме подобно нещо в спорта? Ако трябва да конкретизираме за тениса, то със сигурност не особено често, защото за последно през 2011 година дадена тенисистка е спечелила титла от големия шлем. Тогава това направи Ким Клайстърс. Дори Серина Уилямс, след като роди наскоро, все още не е успяла да спечели титла от шлема. Така че постижението на Цветана Пиронкова действително заслужава единствено и само комплименти и аплаузи. Благодарим ти, Стефане. Пожелаваме всички ние успех на Цвети Пиронкова на този исторически матч. И продължаваме с другото важно днес. Минималната заплата през 2021 ще бъде по-висока. Идеята е да се увеличи с 40 лева. Така ще бъде изпълнена прогнозата на правителството за минимална заплата от 650 лева през следващата година. Ако предложението бъде прието, около 450 000 души, които работят на минимална заплата, ще получат увеличение. Работодатели обаче са на друго мнение. От Асоциацията на индустриалния капитал предлагат минималната заплата да не се увеличава до година заради влошените икономически показатели след COVID-епидемията. Виолета работи в шивашки цех. Заплатата ѝ се увеличава всяка година с ръста на минималната. Дигат заплатата минималната, пълниме хазната, а за нас нищо. Нека ги дигнат същия 40 лева, но да не дигат осигуровките. От КНСБ предлагат промени в законодателството. Идеята да има данъчни облекчения за хората от нискодоходните групи. Необлагаем минимум върху размера до минималната работна заплата. Това би било по-съществен ефект. От КНСБ подкрепят предложението за увеличаване на минималната работна заплата до година. Ние считаме, че увеличението на минималните работни заплати ще даде един положителен ефект върху потреблението. В последните месеци са отчетени дефлация и спад на икономиката. Затова бизнесът е против увеличението на минималната заплата до година. Всяко увеличение на заплатите за нас е допълнителна трудност да оцелееме. Служебно правителството ще увеличи допълнително разходите за труд, които ще влошат допълнително икономическото състояние на търговските дружества и могат да предизвикат съкращаване на работни места. Социалният министър прогнозира, че през следващата година България ще се възстановява от икономическата криза. И в етап на възстановяване трябва да търсим както начина да запазим заетостта, така и да повишим доходите. Добре знаете, че минималната работна заплата в България може би е най-ниската в Европейския съюз. Дали и сколко ще се увеличи минималната работна заплата до година, ще стане ясно в хода на бюджетната процедура.
Приеха промени в закона за училищното и предучилищното образование. Според тях 4-годишните деца вече задължително ще ходят на предучилищна подготовка. Промяната ще влезе в сила най-късно през 2023. До тогава общините ще трябва да осигурят достатъчно места за деца на тази възраст. Депутатите решиха още родителите, чието деца не са приети в детска градина, да получават финансова компенсация. Регламентирано е дистанционното обучение, което може да се използва при грипни епидемии или други непредвидени обстоятелства. Двама работници загинаха при инцидент на строителен обект в столицата. Те са на 30 и на 40 години. Паднали са от подемна машина от около 10 метра височина. Инцидентът е при реконструкция на стар склад край квартал Кремиковци. Ето какво се случило. Това е машината, от която малко след 10 часа тази сутрин двама работници падат. Отдолу настилката е от бетон. И двамата получават много тежки наранявания. Извършвали са реконструкция на конструкцията на сградата. Не са били обезопасени, за съжаление. Не са имали колани, не са имали каски. Още когато е дошла линейката, те са били в безсъзнание. Спешните екипи пристигат за 12 минути. Пострадалите в този момент са вече в шоково състояние. Транспортират ги в окръжна болница, но не успяват да ги спасят. От вас разбрахме, че по път са починали. 2012-та работи единия, мисля, че 2016-та или 18-та. И вишката и кранът са собственост на строителната фирма. И двамата работници са имали трудови договори по информация на работодателя им. Изискванията във фирмата за работа в опасни условия спазват ли се, тъй като разбрахме, че са били без каски работниците? Абсолютно всички условия на труд по безопасност и здраве се спазват. Сега защо са били без каски, не мога да кажа. От строителната фирма твърдят, че досега не са имали подобни инциденти. Големият пожар в района на Девин вече е ограничен. Горяха 2000 декара площ. Пламъците са обхванали борови гори и селскостопански площи. Величка Петкова е на мястото на пожара. Здравей, докъде стигна гасенето? Добър вечер от мястото на големия пожар край Девин. Тук в момента се събират хората, които целият ден са били на различни места в този периметър от 2000 декара и са гасили тлеещите огнища. Все още има такива огнища, затова тук на място, въпреки че вече е тъмно, ще останат да дежурят екипи, които да се опитват да загасят евентуално ново, да предотвратят евентуално ново подпалване. Както и вие казахте, ограничен е пожара в рамките на тези 2000 декара и в крайна сметка са загасени голяма част от огнищата, но на места все още тлее. Теренът е много труден, трудно проходим, хората се придвижват основно пеша и гасят с пръскачки, лопати и топалки, но нека видим повече в следващото видео. Пожарникари, горски служители и доброволци вече втори ден гасят най-големия пожар в Смолянско за тази година. 80 човека. Всичките са разстановани по периметъра. В източна посока почти е ликвидирано горението. Имаме в южна посока на няколко места горение до границата, до направената минеризована ивица и в западна посока основното направление, което пазиме, което е към резервата, да не излезе от границите. Гаси се основно на ръка, защото теренът е много труден и не може да влезе техника високо в планината. Там, където достигаме с пожарните автомобили, се справяме добре, останалото е с пръскачки, топалки и лопати. Пожарът е тръгнал от селскостопански площи, а причината все още не е установена. Те първо ще се изчисляват и щетите, а гасенето все още продължава. И тъй като в момента тук духа вятър и се очаква да има и ново разпалване, гасаческите групи се организират да продължат с гасенето и утре. Това е от тук, колеги. Величка Петкова от мястото на големия пожар край Девин. Премиерът Бойко Борисов заяви, че няма намерение да подава оставка, защото мафията настоява за тази оставка. Борисов коментира темата протести и оставка по време на посещение на новопостроен модерен център за деца с онкологични заболявания в община Костинброд. Докато разглеждаше новия комплекс за болни деца, премиерът Борисов коментира кой според него провокира напрежението в страната.
мафията в момента иска да свали правителството. На разумните хора ясно. Защото хазарт, контрабанда, всичко е на улицата срещу нас. И си намерих и водач. И това ми дава основание да считам, че не трябва да се даде остатък. Не трябва, че... Да, ясно. Премиерът наблегна, че сегашното управление има какво да покаже като постижения. И за тях може да се говори не в бъдеще време, а в сегашно. Затова толкова ги дразни, защото другите няма какво да покажат. Искат оставка, но не знаят какво да се направи. И ако имаше подготвени хора, ако има, с удоволствие бих им оставил да управляват. Борисов напомни, че последствията от кризата с коронавируса ще се усетят много сериозно в следващите месеци, както и че пандемията се завръща в Европа. Ние в България за сега я контролираме добре, за да може живота да си върви и хората да не се плашат и да се тревожат. Съобщи също, че в началото на ноември ще бъде открит първия лот на магистрала Европа, а на протестиращите, които искат оставката му, отговори с отзивите, които управляващите получават. Хиляди пишат, не ни предавайте, да ни оставите на те. Видека ги, колко арогантни, колко злобни. По-рано сутринта премиерът смени профилната си снимка във Фейсбук и написа «Време за промяна», което провокира вълна от коментари в социалната мрежа. Протестите продължават. Йоана Миланова от центъра на София. Здравей! Добър вечер! Ден преди големия национален протест, обстановката тук на триъгълника на властта е спокойна. Преди около 20 минути протестиращите блокираха движението в района и мирно отстояват исканията си. Знаете, те са за оставки на правителството и главния прокурор, предсрочен вот с машинно, електронно и дистанционно гласуване. Днес основните организатори на протеста от Ровното трио заявиха в социалните мрежи, че в тяхната доброволческа структура вече са записани над 700 души. Те са от 25 държави, над 70 български града и 11 села. Вчера от Ровното трио заявиха, че утрешният национален протест ще бъде мирен. Все още няма информация как ще протече протеста тази вечер. Ние оставаме тук, за да го следим. Благодаря ти, Йоана. Протестиращи от различни неправителствени организации и парламентарно непредставени партии поискаха оставките на шефа на СДВР, на главния секретар на МВР и на министъра на вътрешните работи заради окървавания протест на 2 септември. Още от Милена Кирова. Протестиращите се разграничиха категорично от провокаторите, които окървавиха протеста на 2 септември и обвиниха полицаите, че допуснали през пунктовете за проверка агитки на площада. Как, питам аз тук, в тъмната част на денонощието си появиха младежи със специфично характерно облекло, оборудвани и раници, откъде са минали, ако няма някакво съглашателство, разбиране от страна на органите на реда? И не може в момента, в който агитките влизат, да кажат, идентифицирани са криминално проявение, като сте ги идентифицирали, защо не са арестувани преди това? Лютивия спрей също дошъл от полицията. Първите редове на полицейския кордон практически разпръскваха в посока към хората в височина над главите на гражданите. Това идва да покажете, те целят масовост на поразяването. Мислиме, че използват това с 10% концентрация на активното вещество и обикновено не се използва за такъв вид събития. Използва се на стадиони, когато има много силна агресия. Униформените използвали прекомерна сила и помощни средства като боксове, забелязали протестиращите. Деца бяха бити, арестувани, отново без да са съпричастни към активни действия към полицията и да те бяха 18, 19, 20 годишни млади хора. Ние искаме оставка и на тримата, и на министъра на вътрешните работи, на главния секретар и на началника на СДВР. Протестиращите смятат, че премиерът Борисов носи отговорност за случилото се на 2 септември. СДВР със специален брифинг преди утрешния протест, планиран като мащабен. Обещаха засилено полицейско присъствие и проверки на съмнителни лица. Ще бъдат добавени повече пунктове за проверка след протеста миналия четвъртък. От полицията съобщиха, че два протеста в района на триъгълника на властта са обявени по законен ред. Има и един нерегламентиран, организиран в социалните мрежи.
Проверките ще бъдат правени избирателно по преценка на полицаите. От СДВР не съобщиха колко ще бъдат пунктовете за проверка, нито колко униформени ще бъдат ангажирани. В сравнение с миналия път има значително увеличение на тези контролни пунктове. Засилено ще бъде полицейското присъствие около институциите в района на триъгълника на властта. При необходимост ще бъдат проверявани обемисти багажи, лица със съмнително поведение за носене на забранени от закона предмети, такива, които може да се използват против живот и здравето на хората или за причиняване на материални щети, както и пиротехника. От полицията не съобщиха дали имат данни за подготвени провокации, но заявиха, че ще бъдат готови да реагират. Следите комуникацията, която тече в социалните мрежи, виждате там най-различни писания, така че сме длъжни да очакваме всичко. От СДВР отрекоха да използват услугите на частни охранителни фирми за обезпечаване на сигурността по време на протестите и апелираха гражданите да не се подават на провокации и призиви за нарушаване на обществения ред и да сигнализират полицията, ако забележат лица, извършващи груби нарушения. Асоциацията на европейските журналисти у нас призова МВР да уважава работата на журналистите по време на протестите. И припомня, че вечерта на 2 септември имаше редица случаи на обгазени журналисти, удряни и такива с повредена техника. След два опита за регистрация започна работа парламента днес. Декларация по повод 9 септември, направена от БСП, разбуни духовете в залата и предизвика ГЕРБ, Обединените патриоти и ДПС да напуснат залата. БСП и днес не се регистрираха, след като миналата седмица казаха, че ще осигуряват кворум само за машинното гласуване. ДПС направиха така, както се заканиха, да не се регистрират, докато не видят, че управляващите имат достатъчно депутати за кворум. Моля, отменете регистрацията. Нова регистрация след 10 минути. След почивката ДПС влезе в зала по време на регистрация и даде рамо за провеждане на заседанието. Има кворум. Откривам заседанието. Левицата реагира остро на действията на ДПС и ги обвини, че винаги в ключови моменти си взаимодействат с ГЕРБ. ГЕРБ и ДПС превърнаха политическата реалност в България в един пазар, който спокойно може да наречем, тъй като и ДПС участва в това управление, зародният капала чърши. Политическа декларация на БСП по случай събитията на 9 септември 1944 година предизвика ГЕРБ, Обединените патриоти и ДПС да напуснат залата. Според Александър Симов, след тези събития имало порив за нов живот и много положителни неща, които не трябвало да се забравят. Защото провалът на 30-годишния преход, провалът отбелязан със сълзотворен газ срещу протестиращи млади хора, ще кара цели поколения отново и отново да се връщат към смисъла на 9 септември, за да разберат неговите уроци, неговите мечти, неговите надежди, а разбира се и неговите грешки. ГЕРБ върнаха, че събитията на 9 септември са държавен преврат, извършен от външни сили и трябва да бъде урок за всички български политици. Смятат, че тази дата трябва да напомня, че не винаги страната ни е живяла в мир. Че е имало времена, в които българи са убивали българи в името на чужди интереси. Че въпреки всички критики срещу демократичния преход на страната, през последните 30 години беше прекратена практиката на политическо насилие, осъществявано от държавата. От Обединени патриоти също изразиха възмущение от използването на историята от страна на левицата. Припомниха и за Народния съд. Народният съд не беше военновременно възмездие. Той беше политическо отмъщение. Защото народните съдилища бяха извънредни съдилища, назначени от комитетите на Отечествения фронт. От БСП няма да се регистрират и утре в пленарна зала. Канят се да бъдат на протеста отвън, за да покажат своята съпричастност. Бившият правосъден министър Данаил Кирилов вече не е и депутат. Народните представители гласуваха и приеха молбата му за прекратяване на пълномощията му. Кирилов подаде оставка в края на август, а на негово място беше назначена заместникът му Десислава Ахладова. Един от кварталите на Кюстендил усъмна, блокиран от полиция. Прокуратурата и МВР удариха две местни фамилии. Те се разследват за организирана престъпна група. Иво Никодимов проследи деня там. Здравей! Добър вечер. Ударените фамилии са двата клана. Един е на голявците, а другия на ропотамците в квартал Изток в Кюстендил. Двете фамилии в квартала са известни с това, че редовно си устройват ръкопашни схватки в спорове за клиенти.
за заеми. Това е тяхната основна дейност, лихварството. Днес интересното, което беше, че в квартала, въпреки че 80% от хората са техни клиенти, всички твърдяха, че не ги познават след акцията на прокуратурата и полицията. Именно и двете фамилии са разследвани за лихварство, организирана престъпна група, изнудвания и рекет. Буквално преди минути тук в сградата на областната дирекция на МВР влязоха адвокати на 7 от задържаните, други 4 се издирват. Какво ще се случи в квартала, вижте. Фамилията на голявците живее в единия край на кюстендилския квартал Исток, в другия са ропотамците. Според разследващите, между двата клана има жестока конкуренция на пазара на лихварството. Към момента задържаните са над 6 човека, с които има данни за извършени престъпления. Издират се още 2 или 3 лица, които колегите смятат, че са част от организираната престъпна група. Предстои и в следващите дни, вероятно утре, да се прецени спрямо колко лица ще бъдат повдигнати обвинения, за какви ще бъдат обвиненията. Според разследващите, двата клана раздавали пари на заем на съседите си от квартала срещу високи лихви. Воювали помежду си за всеки клиент. Били събрани доказателства, че голявците дори поставили клиентите си в зависимост, за да взимат заеми само от тях. Ако длъжник закъснее, първо лихвата му се вдига двойно, дори и тройно, а след това започвал както психически, така и физически турмоз. Двата клана притежават луксозни имоти и скъпи коли. Всички в двете фамилии са безработни. Няма нищо лошо да си богат човек, обаче за да си богат човек трябва да си плащаш данъците. За може тези данъци да се строят улици, да се плащат възнаграждения на учители, на нашето здравеопазване. Вижте в какви къщи живеят, вижте какви коли карат, ще го видите вероятно от съобщенията на МВР и на прокуратурата. Стандарт, който не може да си позволят преобладаваща част от българските граждани. И тук въпросът е какви данъци са платили. Скачите на кола за 1 милион в Германия. Това означава, че автоматично на другия ден всички данъчни служби ще дойдат и освен всички данъчни служби, всички възможни контролни служби в страната. В домовете на двете фамилии са намерени големи суми пари, лични карти на много хора от квартала, както и дебитни карти. Днес Кюстендилския окръжен съд разгледа и мярката за неотклонение на Васил Капланов по разследването за незаконно притежание на боеприпаси. Съдиите решиха, че той няма да бъде под домашен арест, а на свобода срещу 2000 лева гаранция, тъй като разследващите все още не са събрали достатъчно доказателства каква част от намерените у Капланов боеприпаси са негова собственост. Капланов обаче няма да излезе от ареста, тъй като е задържан под стража по разследване за закана за убийство на свой съгражданин, който коментирал в социалните мрежи изчезването на Янек Миланов. Знаете, мъжът е в неизвестност от 31 юли, а последната му среща е била именно с Капланов. Главният прокурор днес в Кюстендил каза, че се надява много скоро да има развитие и проби в разследването на отвличането на Янек Миланов. Така днес е между другото мярката на в окръжен съд на обвиняемия Капланов, който е от Дупница. Ще видим какво ще е решението на окръжен съд Кюстендил. Ние имаме готовност, като казвам, ние имам пред прокуратурата и колегите от МВР, за различни действия, в зависимост от развитието на случая. А и тук използвам случай да кажа, че продължава да се работи активно, въпреки че това, че колегите от МВР са ангажирани много от тях с охранителни мероприятия на територията на София. Продължава се работи много активно по случая Дупница. Това, което разбрахме, че значително е разширен периметър, в който се издирва Янек Миланов. Той вече е над 300 квадратни километра. Започнаха разследващите от 120 квадратни километра. Проверяват се адреси и изоставени постройки, включително на територията на София. Вече какъв ще бъде края на това разследване, предстои очевидно да разберем. Иво Никодимов за акцията в Кюстендил днес. На тема коронавирус, 10 000 лева глоба и 3 месеца затвор условно за 50-годишен мъж от Сливен, който нарушил карантината си след завръщане от Германия, като излязъл от дома си. От районната прокуратура в Сливен са го привлекли като обвиняем, а 50-годишният мъж е признал вината си. Решението на окръжния съд е окончателно и на практика е влязло в сила присъда. От началото на пандемията в Сливен са осъдени 45 души заради нарушаване на карантината.
А ето и актуалните данни за разпространението на коронавируса в България. 167 са положителните проби за последните 24 часа при направени 3923 PCR теста. Това прави 4,3% заразени от всички тествани. Клиничните изпитания на една от ваксините срещу COVID-19 временно бяха преустановени. На пауза са тестовете на разработката на Оксфордския университет и голяма фармацевтична компания. Причината – нежелана реакция на реципиент на препарата във Великобритания. Ваксината е една от 9-те в света в напреднала фаза на разработка. Паузата в тестовете е продиктувана от необяснима болест при доброволец от Великобритания. Предстои произнасянето на независима комисия по случая. За сега не се знаят подробности какъв точно е страничният ефект, но има уверение, че пациентът ще се възстанови. По непотвърдени данни става дума за възпаление на гръбначния стълб. Британският министър на здравеопазването Мат Ханкок заяви, че най-важна е безопасността за хората. И именно този приоритет е в основата на решението на фармацевтичната компания. Бих предпочел всичко да върви гладко, но нека е пределно ясно, че безопасността е на първо място. Затова се прави пауза, докато се изясни инцидентът. Случвало се и преди, след това работата е продължавала. Това само показва колко държим на сигурността на ваксината, колкото и много да ни се иска тя да е ефикасна. Интересът към препарата в световен мащаб е огромен, особено след успешните първа и втора фаза на тестването му. В третата фаза на изпитванията участват около 30 000 доброволци от Великобритания, Съединените щати, Бразилия и Южна Африка. Специалисти обаче предупреждават, че тази последна фаза може да продължи няколко години. Временното спиране на работата може да забави и други проекти и планирани изпитания с доброволци. Надеждите на най-големите фармацевтични компании са за устойчиви резултати до края на тази или най-късно до началото на следващата година. Вече има предварителни договори за продажба на милиони дози от ваксината. В случай, че тя се окаже ефикасна, 30 милиона дози може да отидат в Испания. В една от най-тежко засегнатите от COVID-19 страни са предвидени и тестове на ваксина на конкурентна компания, които трябва да започнат в началото на следващата седмица. Мотивацията е различна. Много доброволци са в уязвима възраст на 65 години, но решиха да участват в изпитанията. Те се надяват на потенциална ваксина, с която да се защитят през зимата. Антония Кръстева, която живее в Лондон със семейството си, се вълнува силно от темата за ваксината. Изкарах вируса началото на март, сравнително тежко, бях и няколко дни в болница. Не бих се вакцинирала, защото имам изградени антитела и не мисля, че ако ме повтори, ще го изкарам тежко. Също не бих се доверила на ваксина, която е създадена на Юруш и не е минало дори година от тестове. Около 140 са разработваните ваксини в света. 30 от тях са изпробвани върху хора, но според учените едва 10 ще са ефикасни срещу COVID-19. От 14 септември в Англия влизат в сила нови по-строги мерки за борба с разпространението на коронавирус. Забраняват се събирания на повече от 6 души. Изключение ще се прави за училища, работни сектори, сватби, погребения и отборни спортни събития, където се прилагат мерки за безопасност. Глобата е 100 британски лири, а при повтаряне на нарушението може да достигне 3200. И още една тема от Лондон сега. При това тема, която е по-важно от коронавируса, може би, или най-малкото за британския премиер Борис Джонсън, това е темата Брексит. Лондон може да вкара в криза преговорите за търговска сделка с Европейския съюз. Британското правителство внесе в парламента законопроект за търговията на вътрешния пазар на Обединеното кралство. Лондон признава, че той нарушава части от споразумението за оттегляне, изключено с Европейския съюз през януари тази година. Ключова е ревизията на протокола за Северна Ирландия, който предвижда британският регион да продължи да спазва митническите правила на Евросъюза. Председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен посочи, че това би нарушило международното право и би подкопало доверието. Франция и Германия предупредиха, че ако Лондон не спазва договореното, са готови на Брексит без търговско споразумение. Български представители не са канени на представянето на състоянието на механизма за сътрудничество и проверка в Европейския парламент. Комисията на Европейския парламент по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи ще изслуша утре презентация на заместник-председателя на Европейската комисия Вера Йорова. От групата на ГЕРБ ЕНЕП съобщиха, че на това представяне не са канени и няма да присъстват представители на нито една институция от двете държави, а само евродепутати, защото на заседанието
заседанието ще се обсъжда предимно позицията на Европейската комисия по актуалното състояние на МСП, който се отнася и за България и за Румъния. Хиляди мигранти останаха без подслон, след като пожар изпепели препълнения мигрантски лагер Мория на гръцки остров Лесбос. В него са настанени почти 13 000 души при капацитет 2000 обитатели. Властите предупредиха, че някои от бежанците там са позитивни за COVID-19. Атина обяви извънредно положение на Лесбос за 4 месеца и изпрати подкрепление за поддържане на реда. Властите проверяват версия за умишлен палеж и бунт, след като управата е започнала да поставя в изолация заразени с COVID-19. Огънят е тръгнал малко след полунощ, почти едновременно от три места. Мигрантите са замеряли огнеборците с камъни, обявиха властите. От миналата седмица лагерът е под карантина. Като носители на вируса са установени поне 35 мигранти. Заради пандемията бежанците ще бъдат задържани на Лесбос. Полицията е спряла достъпа им до главния град Митилини. Не знаем къде да отидем. Всички бежанци са навън и се опитват да намерят място, където да се приютят. ООН разполага със сведения за напрежение между местни жители и обитатели на лагера, тръгнали към Митилини. Кметът заяви, че мигрантите трябва да бъдат настанени на кораби, за да се избегне разпространение на коронавируса. Нищо не може да оправдае яростната реакция срещу здравните тестове, особено бунт. Случващото се в Мория не може да продължава, защото става дума едновременно за общественото здраве и националната сигурност. Информирал съм Еврокомисията, с която сме в постоянен контакт. Еврокомисията финансира незабавното прехвърляне на 400 деца без придружител на континентална Гърция. Германският външен министър Хайко Маас, чиято страна е ротационен председател на Евросъюза, заяви, че страните членки трябва да са готови да приемат бежанци от лагера. България не е получавала такава молба, заяви външният министър Екатерина Захариева в предаването на БНТ «Светът и ние». Ние сме външна граница на Европейския съюз. Знаете, че пазим границата. И нямаме такава молба все още, но Европейската комисия ще окаже съдействие на правителството в Гърция. Заместник-председателят на Еврокомисията Маргаритис Хинес утре отива в Лесбос. Евросъюзът е готов да помогне на Гърция, увери председателят Урсула фон дер Лайен, която изрази дълбока тъга от събитията на острова. Поддържаме близък контакт с гръцките власти. Мобилизираме се напълно, за да предоставим и координираме европейска подкрепа. Това ще включва финансова помощ, както и координация на средства от държавите членки през механизма за гражданска защита, в зависимост от конкретните нужди, определени от гръцкото правителство. Приоритет е сигурността на засегнатите хора, оказването на първа помощ, осигуряването на подслон и санитарни материали, добави Шефчович. Според влиятелния германски социал-демократ Борис Писториус, лагерът Мория е символ на провала на европейската политика по предоставянето на убежище и е дошло време за неговото затваряне. На емблематичния исторически връх Каймак Чоан, председателят на парламента Цвета Караянчева почета паметта на загиналите български войни през Първата световна война при боевете през 1916 година. В словото си тя отбеляза, че това е епична битка, съизмерима само с сраженията на Шипка. Цвета Караянчева посочи, че над 6000 български войници и офицери се качват на Каймак Чоан през август 1916. А през октомври от върха слизат по-малко от 800. Паметта на загиналите в боевете през септември-октомври 1916 на връх Каймак Чоан беше почетена с полагане на венци и цветя. Каймак Чоан – един от темелите на българската национална памет, на българската воинска слава и чест. Тук са останали, премръзнали, убити, усъкатени. Всички тези герои, когато се качват тук сърбите, остават ужасени. Защото във всеки окоп, във всяка цепнатина е имало трупове. Нарекли са го дупките на ужасите. Нарушенията на пътя и наказанията за тях ще се налагат само с фиш след промяна в закона за движението по пътищата. В определени случаи с фиш ще могат да се отнемат шофьорски книжки и точки от талона. Съставеният фиш ще може да се обжалва в 14-дневен срок от връчването му в района, където е извършено нарушението. Дава се и възможност на нарушителя в 14-дневен срок да заплати наложената глоба и тогава получава 30% отстъпка. Сега, за по-тежките провинения, най-напред се съставят актове, които трябва да бъдат връчени, а след това може да се премине към налагане на глоби.
Община Бургас започна процедура по премахването на незаконните постройки край имота в парк Росенец, свързан с почетния председател на ДПС Ахмед Доган. Две сгради и един преместваем обект ще трябва да бъдат съборени, тъй като липсват разрешителни за строеж и попадат в държавна собственост. На триетажната масивна сграда върху скалите на входа на лятната резиденция, двуетажната сграда на плажа и павилиона на охраната е поставена с заповед от община Бургас, че предстои премахване. Днес ограда около луксозното имение тук в парк Росенец, както виждате, отново има. Този път тя не прегражда пътя до морето, а само достъпа до основната сграда. След множество проверки на институциите, собственик на постройките не беше открит, затова те ще бъдат съборени за сметка на областна управа. След получаване на средствата се обявява обществена поръчка, процедура по реда на Закона за обществените поръчки, чрез който се избира изпълнител, който да извърши събарянето на постройките. Според граждански организации, постройките не трябва да бъдат събаряни, а да се предоставят за обществено ползване. За организиране на фотоизложба постоянна от събитията, за събитията от лято 2020 година, с която да отдадем почет на гражданското общество, което действително се пребори с една огромна несправедливост. От областна управа са категорични, че незаконно бетонираният път и постройките без документи трябва да бъдат премахнати. Процедурата е дълга и действително премахване на постройките може да се случи дори до година. Община Несебър започва преговори с правителството за придобиването на собствеността на най-големия курорт по Южното ни Черноморие – Слънчев бряг. Искането е на хотелиери, които се оплакват от лоша инфраструктура и презастрояване. И към момента Слънчев бряг се управлява от акционерно дружество, в което 75% от акциите са на държавата, останалите 25% са собственост на над 4000 юридически и физически лица. Хотелиери настояват стопанистването на курорта да се осъществява от община Несебър. Мотивите ги знаете всички. Хаоса, който цари в Слънчев бряг. Всички ги знаете. Мотивите, моето искане? Моето искане е накрая да се сложи ред, да се знае на държавата ли, на общината ли, нали? И някой да почне да прави, да оправя хаос в Слънчев бряг. На извънредно заседание Общинският съвет в Несебър даде зелена светлина за старт на преговорите с държавата по смяната на собствеността. Според управата на курортният комплекс обаче, общината няма достатъчно ресурси, за да стопанисва целият курорт Слънчев бряг. Аз мисля, че състоянието на инфраструктурата е прилично. Слънчев бряг инвестира над 2 милиона лева в инфраструктурата. Дава ли някой гаранция, че ще се инвестират повече от 2 милиона лева, примерно 10 милиона лева в инфраструктурата и откъде ще се вземат тези средства? А кметът на община Несебър беше лаконичен. Общината ще успее ли да стопанисва качествено курорта? Аз казах, че когато има някакво развитие, тогава мога да говорим за ролята на общината. Сега няма смисъл да коментирам предварително. Първите преговори за възможностите за прехвърляне ще бъдат с министъра на туризма, а след това и с Министерския съвет. 426 места останаха свободни в столичните гимназии след 4-те класирания в кампанията за кандидатстване след 7-ми клас. Те са предимно в професионалните гимназии. Набирането на кандидати за тези места продължава. Търсят се необхванатите в училището осмокласници. Защо местата останаха свободни и какво предлагат професионалните гимназии? Още от Елиана Димитрова. Въпреки че випускът тази година е по-голям, в гимназиите останаха повече свободни места от миналата – 426 срещу 350. Причините – кандидатстваха деца от провинцията, които не се записаха. Ученици се насочиха към частните училища, поправителната сесия още не е приключила и бъдещи осмокласници изобщо не са кандидатствали. За нас е важно да направим максимален обхват. В момента продължава задължението на директорите на училища да проследят статута на всяко едно дете, което е все още седмокласник. Свободните места са в 76 паралелки, а те са предимно в професионалните гимназии. Места има в гимназията по екология и биотехнологии, по текстилни и кожени изделия, по хранителни технологии, по механо-електротехника, по транспорт. Идеята е всички осмокласници, които до момента не са записани никъде, да се възползват от местата, обявени на сайта на регионалното управление. Родителите имат шанса до края на седмицата наистина да намерят подходящо училище съобразно бала на своето дете.
56 от свободните места са в гимназията по подемна и строителна техника. Завършилите тук работят по новостроящите се магистрали, управляват електрокари или стават помощник-локомотивни машинисти. Тук професиите са защитени и затова паралелките ще съществуват, макар и маломерни. Все пак от училището очакват още ученици и мислят, че има с какво да ги привлекат. Всичките специалности, без изключение, получават правоспособности. За управление на МПС категория Б, една от специалностите и категория С. Получават много добри заплащания. Наши випускници от миналата година започват със стартова заплата, може би някъде 2000 лева, по-малко 2000-2000 лева. Не започват. Учениците практикуват на самите строителни площадки на различните фирми, получават и стипендии от около 50 лева. Родителите обаче продължават да предпочитат профилираните гимназии с езици. В тях места почти няма, но в гимназията с изучаване на румънски език останаха 6. И един куриоз, дете от Софийската математическа гимназия, замина в чужбина и вчера мястото му беше заето от друго с бал 479,5 от максимален 500. Днес се навършват 45 години от създаването на регионалния телевизионен център в Благоевград. Макар и най-младият член в голямото семейство на Българската национална телевизия, той се наложи като достоверен източник на информация, пазител на традициите в Югозападния регион, а местните хора го припознават като тяхната телевизия. Добър вечер, драги зрители! Щастлива съм, че заедно с моите колеги мога да участвам в първото предаване на телевизионно студио Благоевград. Така, преди 45 години е поставено началото. От тогава до днес репортерите на телевизионния център в Благоевград не спират да творят и да информират. Най-важното е, че непрекъснато трябва да се изненадват зрителите с нови заглавия, с предавания, в които през последните години все повече зрителя участва. И за хората е много важно, че в този район го има този център и че той прави програма за техния живот, за техните проблеми. През всичките тези години телевизионният център в Благоевград не само, че се наложи като информационен лидер в Югозападна България, но екипите му създават продукция, която излиза извън пределите на страната. Документалните филми, които са произвеждани в годините и продължаваме да произвеждаме, са получили своето признание и висока оценка на множество международни фестивали. И всичко това се дължи на прекрасния екип професионалисти. Тази вечер стартира новия сезон и за предаването в кадър. В 21.30 е първият епизод за сезона, с който ще ви върнем 7000 години назад. Още новини ще намерите на сайта ни bntnews.bg и мобилното ни приложение. Приятна вечер! Приятна вечер!